Дай пак я пробвам. Ето ти го. Дай пак. Браво, съм тук. Где? Това е тази здрава глава, жен. Viva! Viva! You fill me with desire. 70. Тури Лоре. И мен. 70 мл водка сложи. Сега слагам още водка. Около малко водка. Сега. Водката е точно. Сега. Разбехи се! Не. Тук си има правилни пропорции. Слагаме още 80 мл. Доко. Чай да умечи. Мент. И още. Сега. Доко. Слага. Къде ми е? Доко, да. Не. Да. Аре, на море. Сега се слага. Малко синьо трябва да слое, да. Сега. Ама все малко Ама синьо. не, все малко пса. Бати, моля, пусна ми бъргани сърчни. И сега гледайте какво се получава тук. Тук се получава нещо, което ще развие вашите фантазии. Скур. Малези, джигас. Докато... чакай, пусти бе. Сега, така. Ти издържиш? Ама дай още. Доко. Дай го! Свършвам! И кърви на кило! Добре, сега. Едно доко. Уния не спаха песента. Да се чаши. Вие си чаши. Да сте пъти педераст.